Здравейте, аз съм Василена Чонова и това е специално включване от Банско за banskoblog.com. Днес е 7 февруари, жестоко време, въпреки че е много нетипично за това време на годината, доста е топло, снегът е малко мек, но това не пречи всички хора да се забавляват. Курортът е пълен с англичани, с гърци, с румънци, те са малко досадни всъщност, защото са много. Има турци, сърби, има много руснаци и заобщо всякакви весели хора. Денем са пистите, в момента сме на Чалин Валок, на пистата за по-начинаещи. А пък нагоре, под връх Тодорка, има още много хора. Общо взето това е за сега, всички са в очакване на световната купа в края на този месец. Писта Томба вече се подготвя за световната купа. Тя е затворена в момента за свободно каране, защото трябва да бъде покрита. Те в момента я пръскат с маркучи, най-вероятно с вода, за да може да замръзне, да хване една яка основа. Понеже знаете, че състезателите в световната купа, особено при по-скоростните дисциплини, това е много важно. Основата на пистата е супер важна. И всъщност тя ще бъде отворена в края на другия месец. Такива са нещата в Банско днес. Много е приятно, много е слънчево. Искам да благодаря на нашите приятели от Crown Interiors за подкрепата, която оказват и за съдействието за това кликче. Надявам се скоро пак да се видим. Чао!